вечер в миналото. 24 декември, денят преди Рождество Христово, е бъдни вечер. Това е един от най-почитаните християнски празници. Той е свързан с вековни традиции и посветене на огнището, семейството и дома. Наричат го още малката Коледа. Донасяли голям дънер, пълн от крушово дърво или от дъб, и го слагали в камината. Да гори през цялата вечер. Наричали го бъдник. Ако горял буйно и пръскал искри, годината ще е плодородна. Празничната трапеза започва с забаването на свещи и тамяни при каждането на къщата, за да се изгорят злите сили. На това се гледало като ритуал. Цялото семейство се събирало около кръгла маса. Готвали се постни ястия, боб, лозови сърми, ушаф и други. Трябвало ястията да бъдат 7, 9 или 12. Най-възрастният член от семейството разчупвал питката. Първото парче се отделяло и се оставило пред Богородица. Другата част от питката се раздавала от по-възрастен към по-млад. Всеки от семейството трябва да опита всички ястия, за да му върви през годината. След вечеря трапезата не се вдигала и бъдника горял през цялата нощ. Към полунощ в къщите влизали коледари, пейки песни, след като стопанката ги дари и гостининът благословява дома. Сутринта най-старият в семейството, Божий, излизал на двора и с една секира плашал дърветата, че ако не родят, ще ги отсече, след което се е колело прасето и на обяд вече всички яли месо след 40 дни постил. На 25-ти Коледа се е родил Исус в ясли в Витлеем. Майката на Исус е Дева Мария, а неговия приемен баща е Йосиф. По време на неговото раждане се появява нова звезда в небето, която предсказва идването на нов цар. Когато става на 12 години, той започва да спасява хора от глад и болести, да върши чудеса. Днес, на 24 декември, също се събира цялото семейство около пищно украсена маса. Ястията са постни, но освен боб и ориз, присъства и елда на худ и веган продукти. В питката има вече и паричка за късмет. Семейството се събира пред телевизора, гледа любим филм и се забавлява. Защо се е променила традицията? Защото се е променил начинът на живот. Преди населението е живело предимно по селата и е гледало много животни и се е грижало за земята. И празниците и обичаите са свързани с действията на хората. Днес хората живеят предимно по градовете, все по-малко хора гледат животни и обработват земя. Има нови професии за бързан начин на живот. Част от традициите са запазени, друга част са променени. Важното е да не превръщаме празниците в пазаруване, а да запазим духа на общуване на семейството и подаръците да бъдат символични, а не най-важното нещо. Изгледала ясна зоря.
Англия в навечерието на празника децата чакат дядо Коледа да пристигне със своята шина, теглена от елени. На другата сутрин те са нетърпеливи да намерят чорапчетата си напълнени с подаръци. Хората отпразнуват Рождество Христово на трапезата с печена пуйка и горещи печени картофи, а за десерт се сервира традиционният сливов пудинг. В Испания, след църковната служба, в полунощта на 24 декември, хората вървят по улиците, като носят запалени факли. Те свирят на китари, бият барабани и тамбурини. Мълчуганите в Германия получават първите си подаръци още на Никол ден. На Коледа бебето дядо ги спуска през комина. В Белгия. До вратата на дома се оставя кашонче и то се пълни с подаръци за всички, малки и големи. Преди това родителите сами са направили макет на Христовите ясли, където се оставят детските желания. Австралия. В страната, където времето през декември е топло, се е появил нов коледен обичай. Някои хора прекарват коледната си вечер на плажа. В Австралия и Нова Зеландия дядо Коледа е известен с това, че пристига на водни ски. Съединените американски щати. Европейските преселеници в САЩ носят и своите обичаи със себе си. Затова там има много и различни традиции за празнуване на Коледа. Често в празничната вечер семейства четат и историята на Христовото рождение от Библията и пеят традиционни коледни песни. Елхата се украсява с гирлянди от пуканки и червени боровинки, които по-късно се дават на птиците. Къщички се гушат.
сме рано ранили, ние сме късно къснили, тъкмо на време тръгнали в ранни нощни полунощи, тъмни сме друми тъпкали, дори дълбоки минавали, дрянови криваци чупили, до ден на порти стигнахме на тези добри стопани. Ой, Коледа, мой Коледа, са да има до година да умина. Кажете, дружина, да бъде! Да ви дари Господ, здраве и живот, късмет и бреги, добри волове, добри коньове, добри синове, стада овци, стада кози. Бог да дари на стопанина, да излезе на висока дела, дека се делят сребро и злато, мед и масло. Да са здрави и силни момците още моменти. Кажете, дружина, да бъде! Събрали ми са отбор юнаци, събрали ми са отбор юнаци, данюле, дане, коладеле, ихлеле, брайноле, коладеле, данюле, дане, коладеле, ихлеле, брайноле, коладеле, мома